Изложбата е реализирана благодарение на нашия съгражданин Атанас Атанасов, който в момента живее в Люксембург, в селцето Менсдорф, община Петсдорф. Контакта с него беше осъществен през миналата година по негова инициатива с предложението да представи своя колекция от порцелан и фаянс. Обсъдихме предложението с екипа на музея, споделихме го с госпожа Маринова и заедно приехме да бъдем домакини на представянето на тази колекция поради нейната уникалност. Колекцията е един чудесен пример за представяне на историята на малката държава Люксембург по един нестандартен начин на високо художествено и естетическо ниво. Наистина се вълнувам, защото на това място се срещат две вековни традиции. Българската, нашата керамиката, която е дълбока древност, и онази, която е от 7 век, още от Китай, дълги години пазена в тайна, за да бъде открит секрета на порцелана едва през 18 век тук при нас. Една история на не толкова добре познатото Велико херцогство Люксембург тук при нас в Ловеч, която ще прочетем чрез изображенията на тези над 300 предмета, които са изложени тук и които ще ни гостуват в продължение на 2 седмици. Ние сме изключително благодарни на господин Атанасов за доверието, което той има към нас, към своите съграждани, към местната общност, защото за пръв път тази колекция, тази ценна семейна колекция напуска територията на херцогството и гостува за пръв път в България, но гостува и за пръв път, където и да е по света. В навечерието на предстоящите избори за Европейски парламент. И не за нещо друго, а защото ние сме част от Европа, и Европа реално днес е тук при нас, чрез ценната колекция, която вие, с подкрепата и на правителството на Великото херцогство, успявате да доведете тук, да донесете и да ни я покажете. Всичко започна нецеленасочено и случайно. Събирана дълги години, по-скоро дядо ми е започнал някога още, знаете, били сме ограничени в ходенето, по-скоро в западни държави. Имаме закупени някои екземпляри от около 50-те година на миналия век. Те са значително по-стари. Впоследствие разбрахме, че попечатите отзад са от Люксембург. С течение на времето пък Войчо ми като музикант е ходил също вече след 90-та година в Западна Европа и е купувал също чиники, които са пак от там. А днешно време вече аз, тъй като живея там, реших така да обогатя нещата и пак казвам, не е било целенасочено, но смятам, че се получи нещо грандиозно, тъй като наброява над 250 експоната. Всички са колекционерски, от които има отделни серии. Аз ще се радвам да ви покажа, ако имаме така и времето. Всяка година произвеждана по една бройка. Но идеята най-вече исках и нашите граждани, тъй като са от град Ловеч, да се докоснат до това нещо. Също е интересно да се отбележа, че тази фирма, която няма нищо общо с рекламна цел, по-скоро идеята е да бъде представена държавата Люксембург под формата на порцелан. Аз също така искам и да благодаря много на музея на град Ловеч, който просто изключително професионална дейност извърши с тези табла, които описва цялото това нещо, история, градове, държави, кралски династии, също така и на общината в лицето на госпожа Маринова, кмета на града, който предостави своята приемна, която е доста така в унисон се вписва, както вие самите може
да забележите към самата постановка и чини. Кои са най-ценните неща, които ни показвате? Ами, предполагам, вие също имате семейство и трудно да се каже кого по-обичате, нали? Относно ценностната стойност, нали, на дадено нещо, така от любов към изкуството, забелязах, че не винаги някой стар модел, това и в изкуството има предвид и изобразително изкуство, картини, не винаги стария модел е по-скъп от някой нов. Така не мога да отбележа някой, така, който ме грабва. Нали? Всеки за себе си изразява нещо, както виждате тук, примерно това са по наречето на река Мозел екземпляри. И най-хубавото, че има в цялата колекция създадена от малки колекции, което още по-интересно е, че всяка година се произвежда по една бройка. Тоест, така, вие сте ловчи ли, предполагам, представете си цветница, да кажем, да имаме така идея. Цветница, всяка година, да кажем, 70-те години започват. 71-та година дадената фирма идва там и представлява и продава един екземпляр, свързан с историята, примерно на тяхната държава. На следващата година отново. Къде стигнаха нещата и дискусията относно стратегията за развитие на културата 2019-2020? Качихме един вариант за обсъждане. Доста сериозен, доста обемен материал. Получихме доста и бележки по него. В момента се работи по тях и най-важното, се правят обаче едни срещи, само че не е общо да се говори, защото това е огромен материал и те са много сектори. Примерно, що касае кино, що касае културно наследство, дори в частност и археология и така нататък, що касае съвременен танц, музика, театър. Правят се едни срещи вече гилдини с хора, които имат отношение по въпроса, за да може да е не само писменият материал, но всеки да изкаже това, което иска, да има възможност и да го защити в един дебат. Така че активно работим и целта ни в крайна сметка е да произведем документ, който да е стратегически, който да дава основания за наистина закрила и развитие на българската култура и зад който, айде, не може всички, но по-голяма част от обществото, от творците, от хората, работещи в сферата на изкуството и културата, наистина да застанат. До кога ще има паметници на културата, които се рушат? Докато има ниско образовани, невъзпитани хора, дори с образование, но всъщност без потенциал, които не могат да осъзнаят какво е да живееш в паметник на културата, да го притежаваш и какво означава за поколенията да го съхраниш. Докато има такива посредствени на страната личности, ще имаме и проблеми с паметници. Но всички тези проблеми, както и посредствените личности, във времето все повече намаляват.